Добре дошли, хора! Намираме се на палубата на Celestial Journey. И тук виждате морето, тук се е образувало от моторите. И ето да ви покажа кораб. Не, тук само. Искам да гледате видеото до край. Тя се качиме нагоре. Ето го басейна. И ето самия кораб. Не се вижда, ама ще го видите. Почиващите хора. Там горе ядат хората. В далечината е остров. Турската част. Това е Кошадаса, мисля, че. Аз се качвам горе да показвам следващите работи. Точно така. Тези стълби се качваме, значи това е част от големия ресторант. Ето тук сега ще ви покажа ресторанта, ако изобщо е тук. Ето го ресторанта. Виждате, че е почти претъпкано с хора. Ето тук има доста хора. Шумно е в ресторанта. Ето, ние сядаме обикновено на щъркелите. Ето тук са чените и билиците. Ето тук са десертите. Обикновено има един така от Пакистан, който ги приготвя. И сега излизаме към басейна. Да ви ги покажа. Към втория басейн, защото те са два. Ето. Вижте колко е луксозно. Тук ядат хора. А пък ето тук вечерта, някоя вечер може да пеят. Някакъв оркестър. Тук си почиват хора. И ето го басейнът. Не е много хубав, защото пече слънце. Сега не е хубаво с телефона. Ето го басейнът на корабът. Тук има за почиващите да си легнат, да си седнат. И един телефон, ако стане нещо. Сега, къде отиваме? Тук продават бижута. Сега отиваме да ви покажем асансьорите. Ето ги, златни. Добре. Сега ще ви... Мамка... Сега отиваме до безмитен магазин. Ето това са етажите. Трети, четвърти, пети, шести, осми, девети, десети, 12 и 14 палуби. Етажи 11 е долу, а 7 е рецепцията. И ето по тези стълби се качвате. Това е спа центъра. Сега влизаме в асансьорът. Това са бутонци. Ето ги.
бетонци, асансьорици. Ето така представлява целият кораб. Ще го виждате. 4 етаж. Лампите. Има красиво панорамно огледало, като се вижда. Сега влизаме в самия асансьор да го разгледаме. Не знам. Айде, сега да видим. Ето се отваря. Вижте каква красива картина. Сега ще разгледаме 6-тия етаж. Имаше фотошоп където е. Това тук не виждам. Всичко е на седмия, както казваш ти. Ето е на седмия. Сега на 7-я етаж отиваме. Виж, тук има тенис кол. Имате, ето тук цялата програма. Защо няма 13, но има 14? Няма. Мале. Ето тук е рецепцията. Вижте какво красиво, като порцеланова кутия, килима, има портрети, но не се виждат доста. Ето килимчето. Ние бяхме там. Да, естествено. Но на 7 няма достъп. Аз искам така снимам. Иска да ми играе Титаник, Хайде да гледаме разходка си. Титаник. Искат да играят. Айде една смешка бърза, прибързана. Сега ще излезем на палубата на корабчето. Ето. Моренцето, спасителен пояс. Ето тук. Събудисвали за това. Не, тук. Ето тук ще го видите. Трябва ли да си телефона? Охо! Искаш ти да ми да покажеш по-виде. Или да е страх. Чакай, да ни падне телефона. Да, красиво е. Красиво е. Супер. Сега къде отиваме? Направо. Пейка. Асансьор. Стълби по-точно. Значи това било за персонала. Нищо да ви го покажа. Все пак и аз за първи път го виждам. Мале, как хубаво духа. Прекрасно. На палубата тук е чудесно да се снимате.
Сега магазините, защото тук са бойдисвали. Или лоши от бурното море, че тази вечер беше доста бурливо. Това снимайте, къде сте от Джърни. Ето така се казва. Пояса им го показах. Мале, каква красота е. Чак направо Ники се влиза вътре и вие какво се правите там вътре в тази кола? Ето тук предпочитам да стоя. И то корабче намерихме. Е там за вечерата. Сега ще ви покажа стълбици. Ето може да се стоите и между другото да се почувате. Мале, какви красиви стълбички. Наскоро тук е рецепцията. Едно красиво огледалце. Рецепцията. Тук са сложили две булдочета. Те два стола. Мали направо не се усеща. Кученцето има два пръста. Тук има още стълбички. Вижте това как се е правил този килим. Толкова луксозен кораб. Огледало. Ето го телевизорът. Тук магазинчетата с дрехи. Там има нещо. Това е амфитеатър. Тази вечер ще дойдем да гледаме. Трябва в официални дрехишки. Ето, гледайте. Подготвяне. Доста луксозно. Смеки, кадифени диванчета. Да. Ще дават кабаре. Тази вечер. Вижте каква красива купа. Тя от порцелан, че с някакви дракони. Да разгледаме магазините. Магазин за плюшени играчки. Тук продават дрехи. Ако някой се нуждае от красиви дрехи. Това е същата купа. Тук е спа центърът. Продават някакви за спа центърът. Как познах, обаче страшен съм. Его. Това е казиното. Просто ти си мислиш, че тук е само зала за покера, но ето тук. Чантички, парфюмчета. Ето тук са магазините. Ето тук са доста находки. Това е някакъв бар.
евро за... Ето тук ще седнеш да гледаш морето. Може да си купите подправчици, козметики и доста работи. Аз не знам тук е. Добре. Добре. Тук сме. Ще ли седнем някъде? Да, ама аз няма къде да правя блог. Как ще го чакаме сега тук? Нали трябва да видим другите експонати. Това ли е всичко? Не се случи, да. Мисля, че това е целият кораб. Довиждане. Вижте.